Здравейте! Изключително щастлива съм да обявя новото начинание, което стартирам, а именно подкаст на здравна тема, на който ще каня различни специалисти в различни области, които ще споделят много ценен опит, както за детското здраве, така и за здравето на родителите. Първият ми гост днес, именно в месеца на жената, е доктор Нурал Салех, която е акушер-гинеколог. Макар че знам, че основните интереси са насочени именно в областта на акушерството, тя има много богат опит и в областта на гинекологията. Признавам си, че и аз се допитвам много често до нейния професионализъм. Благодаря за което. Наистина ти, освен че си страхотен специалист и страхотен човек, което е много ценно за нас лекарите, така че безкрайно много ти благодаря, че си тук. Искам да благодаря и на Аптеки Бену за подкрепата в осъществяването на този подкаст. Здравей, доктор Салех. Здравейте, доктор Генкова. Аз също искам да благодаря за тази покана, за тази чест ще бъда първият гост за този подкаст. Пожелавам успех, като за начало. Смятам, че жените имат нужда от така млади хора, млади специалисти, които да им кажат нещата такива каквито са и да им помогнат за тяхното здраве и се надявам да им бъде полезен този подкаст и на днешният разговор с вас днес. Много ти благодаря. Ние с теб се познавам от доста време. Да. И мисля, че този разговор, който ще проведем днес, освен че ще бъде полезен, ще бъде много личен, както от гледна точка на това, че ние самите сме жени с теб. Знаем колко е важно женското здраве и знаем колко е важна всъщност профилактиката. Може би един от първите въпроси, който ми изниква в съзнанието и би ми било много интересен да отговориш, е кога всъщност започва профилактиката? Кога стартира тя и през какви интервали от време трябва да се случи? Сега, както казахте, или както каза... Но ти ми говори. Но ти ние се познаваме. Така, както каза, профилактиката и превенцията винаги са на първо място. И аз много обичам да казвам, в медицината е много по-трудна профилактиката, отколкото лечението на едно заболяване. Имаме заболяване, имаме протокол на работа, по който действаме, лекуваме заболяването, окей, всичко е наред. Трудната част е всъщност профилактиката и създаването на този навик в обществото. И кога се започва профилактика? Всяка една жена, която води полов живот, веднъж на 6 месеца трябва да посещава своя гинеколог, независимо на каква възраст е. Независимо дали имало 1, 2, 3 полови контакта в живота, това е протокола. Целта е каквото и да се случи, каквото и заболяване да има, да може да се реагира на време. Тоест, искаш да кажеш, че първия преглед гинекологичен трябва да се осъществи, когато в случай тинейджъра е стартирал полов живот. Абсолютно, да. Преди това необходимо ли е да се осъществяват някакви прегледи? Сега, моята теория е, че на едни момичета трябва да им се създаде навика. Първо, това започва като види, че майката се грижи за себе си. И второ, когато тази майка разкаже на детето си, съответно и за този преглед, ако детето няма проблеми, няма нужда от гинекологичен преглед, общо взето на такъв гинекологичен преглед в детско-юношеска възраст, няма какво толкова да направиме, освен да прегледаме на ултразвук. Тоест няма инвазивен преглед, от който повечето тинейджърки биха се притеснявали. Абсолютно, абсолютно. Искам да отбележа нещо много важно. Много е важно къде водят децата. Има специалисти, които са акушер-гинеколози с подспециалност детска и юношеска гинекология. Това е много важно, защото все още в днешно време водят децата при гинеколога на майка ми, на баба ми, нали? Който грам не разбира от детско-юношеска гинекология, която е доста по-специфична от тази в зряла възраст. И в случая виждам колко много момиченца има, на които са изписани излишни лекарства, излишни хормонални терапии също така, без да има повод за това, което е нещо много лошо. Така че наистина важно е да се заведе при
специалист, който разбира от детско-юношеска гинекология. Не при всеки. Не всеки може да помогне в случая. Той, честно казвам, не са много специалистите, които се занимават с детско-юношеска гинекология, а пък за детска да не говорим. Имаме. В София, да. Да, точно. Поне в София има. Не мисля, че може да се оплачем от това. И честно казано са, нали, поне колегите, за които аз знам, са доста адекватни, разбират си от работата, съвестни са, така че винаги може да препоръчам такъв специалист. Деликатна работата с деца. Смея да твърдя и аз. Абсолютно. Как всъщност успяваш да предразположиш една тинейджърка? Знаем колко важно. За мен, за теб, за всички нас като лекари, изключително важно е правилно снетата анамнеза и много важно е добре осъществения преглед. Ти как успяваш да се справиш? Не е много трудно. Децата като цяло, тинейджърите, те са много умни. Стига да им разкажеш на достъпен език, да им се усмихваш, да те усетят като техен приятел, не толкова като лекар, от който ще се притесняват, няма проблем. Момичетата са осъзнати, доста повече знаят от нас на тяхната възраст. И пак казвам, добрата комуникация с момичето, предразполагането, задаването на правилните въпроси по начин, по който да не ги притесни, винаги успявам да ги предразположа. Тоест и при теб има момента като при мен. Трябва на първо място да си им приятел, Абсолютно. преди да си им лекар, защото Абсолютно. така ще се доверят на 100%. Абсолютно. Доста по-деликатна е ситуацията при теб, така че съм сигурна, че на тебе ти е доста по-трудно, но явно се справяш доста добре. Да, опитвам се. Браво, адмирации за което. Благодаря. Може ли да ни кажеш какво включва един твой стандартен гинекологичен преглед? Сега, един стандартен гинекологичен преглед или така наречения профилактичен преглед включва няколко стъпки и аз винаги обичам да разказвам на жените какви са те, защото те трябва да знаят не само при мен, че се включват тези стъпки, а на всеки един гинекологичен преглед, при който ще отидат, трябва да е включен. Сега винаги започваме с цитона маска, колпоскопия, влагалищен секрет и ултразвук за оглеждане на органите матка и яйчници, женските полови вътрешни органи. Всяка една стъпка от тези, които казах, е изключително важна. Всяка сама по себе си носи различна информация. Заедно комбинирани, вече ни дава цялостното състояние за женското здраве. Честно да си призная, аз съм се допитвала до мнението и на други специалисти, разбира се, през времето. И ти си един от малкото лекари, които извършват всички тези стъпки поетапно, абсолютно всеки път. Доколко всъщност е важно правилното вземане на микробиологичния секрет и доколко е важно правилното вземане на така наречената цитона маска? Какво показва тя и кога всъщност трябва да се тревожим, ако има отклонение при нея? Сега, тъжното е наистина, че все още са много малко лекарите, които извършват всяка една стъпка от тези, които изредих, защото това трябва да е стандарт. Всичките тези изследвания, които казахме, са измислени преди много години, т.е. ние не сме открили топлата вода, на нас ни се поднася на тепсия и ние просто трябва да го правим. И не е толкова трудно и не отнема толкова време. Общо взето, всеки може да отдели от деня си 15 минути, в които да отиде на гинеколог, да се погрижи за себе си. Всяка една стъпка е много важна как ще бъде направена, така както микробиологичното изследване, така цитона маската. Сега за микробиологията, да, от значение как ще бъде взета тя. Естествено, така след поставянето на спекулума, влагалищният секрет е редно да бъде взет от задният влагалищен свод. Това на никой много няма да му бъде така ясно, но да, има техника на взимане, за да може да бъде най-достоверна, защото ако вземеме, да речеме, от външните полови органи и кажем, взехме микробиология, тя ще ни даде абсолютно грешна информация за състоянието на влагалищната флора.
Цито на маската... Извинявай, че те прекъсвам, но ми е интересно. Това е като взимането на секрет при мен. От носа или от гърлото. Трябва да се вземе пунктуално от правилното място, Точно защото така. иначе по-скоро рискуваме да колонизираме, По-скоро рискуваме да сме взели флора не откъдето трябва. Точно и да имаме грешен резултат. Точно така. Така че да, изключително важно е. Между другото, в този ред на мисли, понеже аз съм не малко известна с теорията си за секрецията от носа, кажи ми, това е много деликатна тема, но разкажи ми повече по отношение, всички знаем, или ако не знаем, със сигурност мога да твърдя, че за мен секрецията от носа в никакъв случай и много рядко по-скоро е патология. Така че би ли ми казала за секрецията, която всички дами се тревожат за нея? Много хубав въпрос. И според мен всяка една има или имала проблем в това отношение. Можеш ли да ми кажеш доколко тя е притеснителна и винаги ли трябва да бъде лекувана? Много хубав въпрос. Така както даде примера с тополчето пред дечицата, така и тук не всяко течение е патология. И не всяко течение има нужда от лечение. Първо, винаги трябва да разграничим нормалното течение от патологичното такова, като в месеца 2 пъти може да имаме малко по-обилно течение, така течението характерно за овулацията, което си е със своите характеристики, по-воднисто, по-слузесто, без миризма и дискомфорт. Нали? Това е една от разликите. Както и няколко дни преди менструалният цикъл отново се засилва течението с малко по-различен характер, като след цикъл отшумяват тези симптоми и всичко е наред. Това не е течение, което трябва да ни каже, отивам на гинеколог. Както и не всяка изолирана инфекция, говориме за бактериална вагиноза, е нужно да се лекува. Честно казано, бактериалната вагиноза е едно състояние на влагалището, при което има дисбаланс на флората. Тоест този дисбаланс може от само себе си да се регулира и всичко да влезне в норма. Сега, всеки секрет, който дава отклонение от нормата, се лекува задължително само единствено при бременни. Това са жените, които независимо какъв е резултата, дали има оплаквания, дали няма, имаме ли на микробиологията някаква изолирана инфекция, тя задължително се лекува. Това са хората, при които задължително лекуваме. А това е така, защото инфекцията може да се пренесе на плода? Да, нали, то в днешно време рядко се стига до това, по-скоро до това, че може да доведе до спонтанни аборти и така нататък. Тоест може да има усложнение по време на бременността. Да, усложнение по-скоро, усложнение по време на бременността. А какво смяташ, защото мен много често ме питат, окей, добре, няма да лекуваме радикално този секрет, дори да изолираме нещо. Обаче какво ще ми препоръчате, за да стимулирам имунитета на детето си и да може то да се справи с инфекцията по един едва ли не малко по-естествен начин? Ти препоръчаш ли някакви имуностимуланти? Имат ли ефект в този случай? Абсолютно, да. И имуностимулантите съм виждала хубав ефект с тях. Трябва обаче да избереш при коя жена ще дадеш имуностимулант за определената патология, която е открита, коя е подходяща и при коя не може да губиме време с имуностимулант, както и пробиотиците при жените с вагиноза. Аз съм винаги за жената да пие пробиотик, примерно за 1 месец, 2 месеца да си направи един курс, както и вагиналните пробиотични свещички. Винаги като ме питат какво препоръчвам като пробиотик, честно казано, за мен повечето са еднакви. Отивате в аптеката, това, което е намалено, вземете си го и го пийте. Ще свърши същата работа, като това за 100 лева. Казвам си истината. Ти си болезнено откровена днеска. Казвам истината. А всъщност трябва да приемаме лактобацили, нали така? Точно така. Да. Точно така. Реално, това е нормалната флора. Това са ни добрите бактерии във влагалището. Те са тези, които така поддържат нормалната флора. Те като намалят, се стига до инфекциите. Стига до вагинози. Да. Добре, чудесно, благодаря. Това ми беше много интересно на мен. Мисля, че и на зрителите ми ще бъде интересно. Можеш ли да ми разкажеш малко повече за тази друга стъпка, която ти коментира, а именно колпоскопията? Какво е всъщност това? Колко е важно то? Както казах, не всеки лекар, при когото аз съм била, е осъществявал така пунктуално, както го правиш ти. Така че, обясни ни повече за нея. Сега, колпоскопията е един рутинен метод в гинекологията.
целта на който е откриване на предракови изменения. Освен откриване на предракови изменения по шийката на матката, тъй като с колпоскопа оглеждаме и влагалището, и вулвата, но тук ще говорим малко повече за шийката на матката и да разграничим нормалните изменения по шийката и патологичните такива, защото има и нормални изменения по шийката или така известната раничка. Термин, който ненавиждам. В медицината такъв термин няма. Раничка. Какво е рана? Рана е да те порежа и да кървиш. Това е рана, окей. По шийката такова нещо няма. Има така наречената ектопия. Ектопията е вариант на нормата. Много жени си ги имат така цял живот. При някои се появяват след раждане и са всъщност жлези от цервикалния канал, които са на чуждо място, т.е. по-външната част на шийката. Те не са патология. Тях не ги лекуваме, не ги гориме, не ги мажеме, нищо не правиме за тях. Просто си ги наблюдаваме, както цялата шийка, на всеки 6 месеца, тъй като все пак е по-чувствителна зона за изменения. Вторият вид изменения, които са патологични, предраковите изменения, които вече, на тях трябва да обърнем внимание. Какво ги причинява тези изменения? Защото това е най-честият въпрос. HPV. Човешкия папилома вирус. Ето, за това вече щях да те питам. Това ми беше и следващата мисъл. Много хубаво, че го спомена. Благодаря ти за което. Тема, която на мен ми е изключително важна. Тя е много важна. Когато говорим за превенция, всъщност ние говорим за превенция именно от този вирус. Точно така. Аз нерядко споделям своя личен опит, защото майка ми е оперирана по повод наличие на HPV, съответно карцином на шийката на матката, с премахната цяла матка. И когато аз бях 14 годишна, всъщност тогава се случи това, и питаха лекуващия гинеколог, майка ми пита лекуващия си гинеколог, който беше онколог, трябва ли да се постави ваксина и на дъщерите ми? Трябва ли да поставя такава? И той каза не. Мисля, че това е... Няма нищо да кажа. Аз не обичам да говоря срещу колеги. Не, аз в никакъв случай не искам да говоря срещу никого. Напротив, просто искам да кажа, че може би тогава имаше едни такива стигми. Сега надявам се вече не. Все още ги е страх хората. И още дълго време ще ги е страх от ваксините. Още ли има лекари, които препоръчват да не се поставя тази ваксина? И всъщност... По-скоро проблема тук е друг, не в лекарите. Mm-hmm. Напротив, ако питаш един специалист в днешно време, особено от младите специалисти, всички абсолютно ще кажат да, за ваксината сме. Тук хората вече почват да четат, коментират с Нелка от втория етаж, петия етаж и Нелка е казала, много е вредна. Дъщеря ми еди какво си се случи от ваксината или на някой там някога. Което, това е много разпространено по нашите географски ширини. Някой да каже какво всъщност трябва да направиш, тук не да се допиташ до специалист. Да. Мен ми е интересно да ми разкажеш повече за така наречения човешки папиломавирус. Добре. И защо той е толкова важен. Сега, първо да се върна малко на колпоскопията и целият този профилактичен преглед, с който започнахме. Сега, истината е, че това е вторичната профилактика. Това е нещо, което всяка една жена, дали е вакцинирана, дали не е вакцинирана, тя трябва да прави на определен период от време, 6 месеца. Извинявай, че те прекъсвам. Тоест, ние провеждаме прегледи, за да установим дали има наличен такъв вирус в тялото ни. Ние не изследваме вируса конкретно. Да, имам предвид. По-скоро последствията. По белезите можеш да прецениш така. дали има или няма. Съответно, може да се пуснат и изследвания. Точно, и ние следим, ако случайно сме носители на такъв вирус, до каква степен той е поразил съответно шийката. Да. Сега, първичната профилактика, тази към която е редно да апелираме, особено вие като педиатри, защото първичната профилактика е вакцинацията срещу HPV. В днешно време имаме ваксина срещу HPV. Ние като гинеколози говориме за нея. Аз лично, когато дойде една жена на преглед, винаги разпитвам за дечицата на колко годинки са и в зависимост от това задължително им обяснявам и за ваксината. Аз не се занимавам с деца, не преглеждам деца, но пък, тъй като все пак те са нашето бъдеще и винаги за мен е важно майката да си тръгне оттам с ясното съзнание, че това детенце като стане на 10 годинки, независимо момче или момиче, трябва да бъде вакцинирано срещу HPV. Сега,
HPV е вирус, има над 100 варианта HPV, нали. Доста хора вече са запознати с това. Имаме нискорискови, високорискови, среднорисковите и така нататък. Ваксината е срещу определени щамове и към нискорисковите, които могат да причинят външните белези, брадавиците, и към тези свързани с рак на маточната шийка. Ваксината, нали, по данни на проучвания, в 99% е ефективна и предпазва. Каква е възрастта, на която трябва да се направи? 10-14 годишна възраст в този период, може и на 9 годишна възраст. Дозите обикновено са 2 през 6 месеца. Естествено, при някакви отклонения може да има и трета доза. И така, пак много е важно, защото все още жените, когато им кажа нищо, че имате момченце, вакцинирайте го и него, ама защо? Защото HPV причинява, нали, не само рак на маточната шийка, свързан е с рак на ануса, свързан е с някои видове рак на глава, гърлото, шията, гърлото, точно така. И по този начин те все пак трябва да предпазят и момченцата си. Така че това е нещо, което все още не е напълно ясно. Както казах, хората все още ги е страх от ваксината. Според проучванията, нали, освен нежеланите ефекти на повишена температура, малко мускулна болка, няма... Като при всяка стандартна абсолютно, ваксина. Абсолютно. Няма някакъв проблем. Естествено, има си противопоказания, които са по стандарт за, пак както казахме, за всяка ваксина. Стига те да се избегнат алергии, автоимунни заболявания, температура по време на поставяне на ваксината, няма да има никакъв проблем. Не е нещо страшно. Да, изключително важно апелирам. Аз като педиатър, мисля, че всички педиатри носим отговорност, както и гинеколозите за здравето на нашите пациенти, и апелирам да бъде поставена такава ваксина. Както каза ти, след 9 годишна възраст, момичета, момчета, без значение, тя е 9 валентна, т.е. обхваща 9 щама. Точно така. Наличната отскоро на нашия пазар. Но има. Да, странични реакции са наблюдавани изключително малко, описани са в литературата, както и в кратката характеристика. Точно и те по-скоро са свързани с случаи на замайване след поставяне на ваксината при тинейджърки в САЩ, които са имали такъв дискомфорт за известен период от време, но нищо по-сериозно не се е случило, така че за щастие ваксината е страхотна и работи. Мен ми е много интересно, може би те прекъсвам, извинявай. Исках да кажа, като каза САЩ, много ми хареса, че спомена, защото всичките проучвания са за САЩ. Нямаме никакви проучвания за ваксината в България. Ами ние поставяме от една година, даже ако я поставяме, хората не знаят къде могат да се купят. Като се влезне да се чете за HPV, за ваксината и така нататък, според Американската асоциация. Според Американската асоциация седа и си викам, добре, защо? Нямаме ние никакви проучвания. Ние много малко. В интерес на истината, да. Може би и ние ще направим такива в бъдеще, но ние отскоро я слагаме, специално тази ваксина. Тя беше налична в съседна наша държава. Аз лично имам приятелки, които си я поставиха в аптеката в дадената съседна държава. Това не е много трудно. Да, и интересното е, че там до такава степен е развита тази превенция, първична, която ти спомена и не само, че наистина хората си поставят ваксини в аптеките, което в България е недопустимо. Тук трябва хабилитирано лице едва ли не да ти постави ваксина, за да си сигурен, че няма да се случи с тебе. Сега, на база на това, което се случва в обществото последният месец с така хабилитирани и нехабилитирани лица, може би нека бъдем по-консервативни, нека я поставя личния лекар. Да, честно казано, не знам какво се случва, но по-добре да не влизаме в подробности. Интересно ми е, искам да те питам, всъщност тази ваксина може ли да се постави и на по-зряла възраст, след като вече е имало съществен полов контакт, и даже може би подходящо да се поставя, аз, например, да си поставя ваксината? Така, въпросът е, бих казала, малко така сложен да бъде отговорен категорично да или не. Сега, според Американската асоциация, да се върнем на тях, до 45 годишна възраст, да, поставя се, но аз винаги съветвам
първо да си направиме прегледа, да видим имаме ли някакво изменение вследствие на HPV или не. Ако всичко е наред, да. Защо? Защото все пак едва ли жената ще е заразена и с 9 щама. По някакъв начин все пак ще покрие другите HPV, към които тя не е заразена. Добре, сега, ваксината не лекува. Ако има изменение... Първо си лекуваме изменението. То и в последствие може да се сложи. Да. Разбрахте. Добре. Това е интересно да се знае, защото аз лично съм си говорила с родители по отношение на ваксината за поставяне на децата им и много често сме обсъждали темата за това подходящо ли те самите да си поставят тази ваксина, така че това е много полезно. А доктор Авсалех, щом колпоскопията всъщност ни дава толкова богата информация, защо трябва да провеждаме и цитономазка? Сега, цитономазката и колпоскопията за мен винаги вървят ръка за ръка. Цитономазката изследва клетките. Сега, да започнем от това, че анатомично самата шийка има 2 части. Външна, която ние ще отсветиме с колпоскопа, ще я огледаме, ще видим дали има ли няма изменения, съответно нали ще имаме следващи стъпки в зависимост от информацията, която получим. Но има един затворен канал, така нареченият цервикален канал, който няма как да бъде отсветен и огледан в амбулаторни условия. Съответно, единственият метод, с който можем все пак да изследваме и цервикалният канал на шийката, е цитономазката. Тоест, цитономазките винаги са 2. Едната четка взима клетки от външната част на шийката и втората четка от цервикалния канал. 1% от ракът на маточната шийка започва всъщност от канала. Слава Богу, е много рядко, но съществува. Нали? Така че това е причината все още и цитономазки да правиме, а пък и много от инфекциите могат да бъдат хванати с цитономазка и така други изменения, които могат изследвайки клетките, да ни дадат като информация. Винаги вървят ръка за ръка. Едното не отменя нуждата от другото изследване. Тоест това потвърждава теорията ни, че е изключително важно да се следват всички стъпки от провеждане на един гинекологичен преглед, за да бъде той качествено проведен. Да. И да се случва през 6 месеца. Нали, точно така. Да. Каква е идеята всъщност? Нали, в повечето случаи са не е ли по-добре веднъж годишно? Не е ли много често на 6 месеца? Да, по-добре веднъж годишно от нищо, нали, защото има и такива случаи. Но по протоколна работа 6 месеца ни презастраховат. Ние в България като цяло лекарите сме малко по-консервативни, обичаме да си връзваме гащите, както се казва. Абсолютно така е. И аз съм от тези хора, искам да спя спокойно, както се казва. Ако на единия преглед всичко е наред и след 6 месеца се дойде и има някакво изменение, нали, за 6 месеца нещо толкова сериозно няма да се случи. Ние ще го хванеме на време, ще реагираме бързо, спокойно, без стрес нито за нас, нито за пациента. Така че това е идеята на 6 месеца. Чудесно. Важна е превенцията и това всъщност спасява животи. Абсолютно. И го виждам всеки ден. Доктор Авсалех, както споменах, основните ти интереси са в областта на акушерството. Интересно ми е да ми разкажеш малко повече за това какво всъщност трябва да предприеме една дама, която иска да забременее. Съвети, които можеш да дадеш като специалист, има ли такива? И какво трябва да знае, преминавайки през този процес? Сега, да, акушерството ми е на сърце. Колкото и да бягам от него, винаги ще си остане така, но гинекологията е неизменна част. Всъщност, за една здрава бременност, една нормално протекла бременност, жената трябва да е гинекологично здрава. Тоест, естествено да сме изключили всички неща, свързани с шийка, влагалище, нали, и така нататък. Така че те си вървят ръка за ръка. Една здрава гинекологична жена ще има и хубава бременност, така без усложнения, колкото е възможно, нали, то някои неща се случват. Сега, темата на това какво да прави една жена преди да забременее. Много обичам да казвам, живей си живота. Сега, за една жена преди забременяването, единственото, което е важно, да е гинекологично здрава, да сме изключили инфекции. Винаги съветвам
преди плануването на самата бременност да се вземе цервикален секрет за изключване на полово предаваеми заболявания, особено реаплазма и микоплазма, тъй като са доста разпространени и могат да доведат до усложнения по време на бременност. Така че това да се изключи. Какво съветвам? Да си живее живота, да се храни нормално, разнообразно. Не е необходимо да приема допълнителни добавки, ако тя така си ги набавя с необходимата храна. Добавките са за хора, които примерно са вегани, изключили са някои така съществени елементи в менюто. Да, те имат нужда от добавки, но една жена, която яде всичко и се храни разнообразно, няма нужда от тези добавки. Говорим за процеса преди забременяване, защото всички знаем, че по време на забременяването съпътстват едни симптоми от дискомфорт, гадене, повръщане и менюто ни доста се редуцира и се променя, но преди забременяване... Да, точно така. Преди забременяване какво трябва да прави? Да си спортува, да има активност, защото това е от значение за това е много интересна тема. Спорта по време на бременност. Какво е мнението ти за него? Абсолютно за. Тази жена в крайна сметка след няколко месеца ще трябва да дойде да ражда и тя трябва да напъва. На нас ни трябва нейната активност. Физически подготвена. Абсолютно. Хората са го казали много преди нас. Спортът е здраве. Който спортува е здрав. Спортът, независимо дали е бременна или не е бременна, естествено говорим за жени, които са с нормално протичаща бременност, т.е. нямат някакви проблеми по време на тази бременност, защото има и такива жени, за съжаление, които те колкото и да искат, нали, при тях не е подходящо да спортуват, нали, като изключиме разходки. Така че разнообразно хранене, спорт, достатъчен сън и спокойствие. Ето това е необходимо на една жена, за да забременее. Реално момента, в който жената се вглъби, да речем, в тази идея, тя си стопира всичко, защото на нас всичко в организма ни се контролира от кората на главния мозък. Друго, което ми е важно да спомена за преди забременяване е наистина внимаването с захарите и нивата на кръвната захар. Това вече е важно преди забременяване. Тоест, ако една жена е с наднормално тегло, има проблеми с кръвната захар, то те първо да бъдат нормализирани, т.е. кръвната захар да е в норма, гликирания хемоглобин да е в норма преди забременяването, защото това е от значение за плода. Така че това е действеното. Няма нужда от нищо допълнително. Това е доста интересно. А самата бременност, какво всъщност се случва, когато една жена разбере, че е бременна? Какво трябва да предприеме тя по отношение на акушеро-гинекологичните си прегледи? Сега, момента, в който жената види положителния тест, е важно естествено първо да се установи бременността и чрез ехограф. Като това трябва да стане 10 дни след закъснение на цикъла, за да може да установиме дали има бременност, дали тази бременност е вътре в матката, как се развива тя, отговаря ли на срока на бременността. Тоест това в същото време ни помага и за правилното датиране на бременността, съответно и вероятният термин на жената. И оттам нататък вече да си избере и специалист, акушер-гинеколог, който ще проследява бременността. Много е важно тук да си усетят човека, да си усетят лекаря и да има така взаимно доверие. Много по-лесно се работи така. Като във всяка една специалност. За мен също е много важно и много пъти го казвам. Колкото повече специалисти посетиш, толкова повече различни мнения ще получиш. Абсолютно. Така че е хубаво да се довериш на някого, на когото знаеш, че можеш да споделиш дори най-съкровените си притеснения, за да може той всъщност да... Това е един много дълъг път. Ти помогне. През който минавате заедно с вашия акушер-гинеколог и е хубаво, нали, да си поддържате и комуникация. Като каза да има доверие, макар че и двете сме специалисти лекари и знаем, така пред камера сме доста широко скроени. Ние сме. Да, широко скроени сме, права си, факт е, но и все пак и ние имаме личен живот. Така е, абсолютно. И не можем да сме на разположение 24/7. А пък основните притеснения на бременните, поне по-моему, са именно контракциите и кървенето и те се случват винаги в най-неподходящия момент. Както детето вдига температура в петък вечер и няма педиатър.
естествено. Така най-вероятно... Празничните дни. Абсолютно, защото са празничните дни, по стечение на обстоятелствата. Така най-вероятно именно тия ситуации се случват и в извън работно време на акушер-гинеколога много често. В такава ситуация, кога трябва да се притеснява бременната и какво всъщност препоръчваш ти? Сега, контракциите, кървенето, това са симптоми, които трябва да ни накарат да погледнем има ли причина за тях, ако има каква, и да реагираме съответно с цел, нали, здравето на майката и плода. В зависимост от срока на бременността, ако започнем от кървенето, особено в начална бременност, даже може да кажем, че кървенето, колкото и да е патология, в начална бременност даже можем и като симптом да го водиме, защото наистина всяка трета жена идва с някакво кървене. Важно е да се види каква е причината за това кървене, да се изпише подходящата терапия, ако има нужда от такава, и да се проследи. В повечето случаи успяваме амбулаторно, нали, да овладееме нещата. Когато не успеем, естествено, имаме и отделения за тази работа. Тук пак казвам, важно е жената наистина да се довери и да кооперира с нас, защото има и такива, които, нали, отказват всякакви медикаменти и всякакви намеси. Нали, тук все пак си е и личен избор, ние не може да ги натискаме. Колкото до контракциите, аз винаги съм казвала на жените, има ли нещо, което ви притеснява, болки, кървене, каквото и да е, директно тръгвайте към най-близката до вас болница. Независимо къде сте, дали в Монтана, София, Враца, отивате точно така. Отивате до най-близката до вас болница, спешно отделение, което да може да ви прегледат. Ако има някакъв проблем, директно да реагират. Като естествено през това време, нали, ми съобщавате, за да можем да поддържаме връзка и да мога, ако съм на работа, ако съм наблизо, да мога и аз да реагирам. Така че съм сигурна, че и при другите колеги е по същия начин. Общо взето, има ли някакъв проблем, тръгвайте към най-близката болница, да може да не губиме време, както се казва. Да, и до голяма степен, може би и самата бременна да е по-спокойна. Да е спокойна и да няма притеснения и да не задълбочи проблема. Точно. Разбрах. Друга интересна тема за мен, може би стигам вече до финала, но ще ми бъде много интересно твоето мнение, да споделиш и твоя опит. Кога всъщност се провежда секцио? Какви са индикациите за провеждане на секцио? Това може би е... Аз даже очаквах да ме питаш кое предпочитам, нормално или секцио, кое е по-добро. Това ли би казала предпочитам едното или другото? Но със сигурност... Винаги като, нали, стане въпрос за раждане, вие какво мислите за секциото, примерно? Ти ли задаваш този въпрос? Или на теб ти го задават? На мен ми го задават. Да. Какво мислите за секциото? Какво мислите за секциото? Кое е по-добре? Нормалното или секциото? И двете са страхотни. И нормалното раждане е най-хубавото нещо на света за една жена, и цезаровото сечение е най-хубавото нещо. Тук е момента да кажем, че всъщност това не е въпрос на личен избор, а това е въпрос на индикации. Ами, да, в България много неща се случват не така, както трябва. Въпросът е, че ти като специалист, може би е редно да го кажеш. Не е въпрос на личен избор, до голяма степен, с изключения, истината е, защо пък да не бъде личен избор? Виж сега, раждането е един много така хубав момент. Една жена трябва да си го запомни с хубаво, да й доставя хубави емоции. Ако за нея нормалното раждане представлява някакъв стрес и тя не мисли, че би се справила чисто емоционално и би я притеснявал, защо да не я успокоим и да не кажем, добре, ще направим цезарово сечение, нали, да си спокойна. И това да я зарадва. Защо не? Нали? Да, естествено, няма нищо по-хубаво от едно нормално раждане за плода и за бременната, и за възстановяването, и за всичко останало. Но пък не трябва да е на всяка цена за мен лично. Аз не съм от хората, които са крайно консервативни. Абсолютно. Mm-hmm. Да, винаги обяснявам плюсовете, минусите. Винаги се опитвам да обясня на една жена защо бих и препоръчала нормалното раждане, но в крайна сметка живееме в демократична държава. Тя може да има право на избор, но да, естествено има си и така определени индикации, при които вече... Защото пък има и другата крайност.
идва и казва, аз искам да раждам нормално на всяка цена. Не всичко е на всяка цена. Има си едни индикации, които трябва да спазваме с цел да запазиме и тебе здрава, и бебето ти здраво, защото ние носиме тази отговорност. В България тук никой не пази лекаря. Идеята е наистина да се роди едно здраво. Абсолютно. И да изпишеме и здрава майка, нали? Защото сега, аз както обичам да казвам, едно здраво бебенце ще се роди навсякъде и нали, всичко ще бъде наред с него, независимо от това какво е нивото на неонатология. Нали. Важно е да изпишеме и здрава майка, защото много често се случват осложнения точно веднага след раждането. Кога най-често има осложнения? При нормално или при секцио? Не мога да кажа честно казано. И при едното си има своите рискови осложнения и при другото. Общо взето и в двата случая не спиш много спокойно. Така да го кажем. Общо взето живота ти е доста изпълнен с доста голяма доза стрес и емоции. Да. Но пък в крайна сметка, като видиш жената с бебенцето и така нататък, всичко ти минава. Но индикациите за цезаровото сечение в днешно време са малко по-обширни. Имаме си, нали, абсолютни индикации, такива, при които няма как. Каквото и да иска жената, тя си е за цезарово сечение. Това е малко тук съм съгласна с теб на 100%. Това е малко като после кърменето, за което аз си говоря много с майките. И то сякаш е някаква невероятна самоцел, а всъщност понякога просто е независимо от нас. Точно. Когато се налага и когато е в интерес на детето, ние не можем да го оставим без храна, нямаме кърма. Много хубаво го каза. Да, трябва с нещо да го храним. Така че адаптираните млека са създадени именно за това и са доста пълноценно още не може да фотосинтезираме хранене. Да. Така че крайностите в никакъв случай не са... Точно така. Затова няма предпочитан метод на раждане. Всяка една крайност вреди сама по себе си. Сега за цезаровото сечение, за индикациите, нали, за въпроса, тесен таз, седалищно предлежание, ниско прикрепена плацента, при едни близнаци, при един много едър плод. Да, това бебе 5 кила, окей, може да се роди естествено. Защо да не се роди, нали, при така един хубав женски таз, но с какви ще са последствията и за майката, после и за плода в хода на раждането? Така, както споменаваш, тези индикации, те могат да са ясни в началото, когато има някакви контраиндикации за нормално раждане, ти може да си неясно в началото и да предупредиш майката. Но е възможно до последно да знаеш и да си сигурна, че може да се осъществи едно нормално раждане, а всъщност да не е така. Така че една бременна жена трябва да е подготвена, че е възможно в някакъв сценарий да се наложи и в последствие малко плановете да й се променят. Така е. Аз за това най-обичам, като дойде жената и каже: каквото кажете, така ще раждам. И така трябва да бъде. Това означава, че ти си доверяла. Така трябва да бъде в крайна сметка, защото всяко едно раждане, което започва нормално, ти не знаеш до последно как ще завърши. И много пъти сме планували жени за цезарово сечение по собствено желание и ти звънят в 5 сутринта, идвайте за раждане, нали, жената е на пълно разкритие. Така че аз много обичам да казвам, на всеки му е писано кога, как, къде, защо. И така се случват нещата в повечето случаи. Аз изключително много ти се възхищавам. Много благодаря. Наистина, и аз също. Много се възхищавам на работата ти, защото аз съм присъствала, имала съм щастието, че присъствам на твои раждания, нормални раждания. И съм като лекар, дори аз съм се шокирала какво самообладание запазващи. Какъв невероятен професионалист си във всякакви ситуации, защото съм те виждала наистина да ти се налага да изпадаш във всякакви ситуации. Така че на теб и на колегите ти адмирации. Работата ви е изключително тежка, но съм сигурна, че познавайки те и гледайки те, сигурно е доста вдъхновяваща, както и моята. Много благодаря, така е. Много ти благодаря за този разговор. За мен беше изключително интересно. Сигурна съм, че можем още много да си говорим по много теми. Особено ще за ме поканиш отново. С най-огромно удоволствие. Стига ти да приемеш, разбира се, поканата. Много ти благодаря, наистина. Мисля, че разговор ни беше много полезен. И аз благодаря. Благодаря на зрителите ни за това, че бяха част от този наш приятелски разговор с доктор Авсалех. Естествено, благодаря и на Аптеки Бену за подкрепата в осъществяването на този подкаст.